китайски дюнери в центъра на София. Обичам и китайско, обичам и дюнери. Хайде да видим дали ще ни хареса тази комбинация. Взех два модела. Едното се води пилешко, а другото се води пилешко с свинско хрупкаво. Ще пробвам това, което е просто пилешкото. Вътре има яйце, прави се на място. После ще ви покажа клипче как се прави. То е панирано, хрупкаво е. Вътре има картофи, има руля. Ето така панировката. Казах да сложат малко люто. Има и семена по питката. Доста е вкусно. Екзотично е. Единият модел, само пилешкото струва 10,80. Със свинското струва 11,80. Имаш вода, малка подарък. Това определено ми харесва. Това е другия вариант. Като размер, самата питка е една и съща, само че това ти го разрязват. Но сега да го видим, това трябва да е по принцип със свинското. Леко лютичко е. Много ми харесва на мене. Различно е. Интересно е. Не е голямо. В смисъл, сега като го хвана, като размер не е голямо. Видимо, като ми го правихме, изглеждаше голямо, но не е толкова голямо. Но определено си заслужава да ги пробвате. Взех и чипс от скариди. Сега ще го пробваме и него. Чипс от скариди да видим. 2 лева е. Вкусно е. То не се усещат общо взето с каридите. Не, има лек дъх на морска храна, но вкусно е. И като цяло има различни неща в менюта. Аз тези избрах. И десертче. Води се просто китайски десерт. Струва 1 лев. Да видим, че аз малко на десерти съм капризна. Обичам да ми е много сладко. Вижте го как изглежда. Не ме е някакъв топ, но става. Интересно е. Средно сладко е. Тестено е, нали, изцяло. Интересно е. Нямаше как да попитам дамата, която работи там, кое какво съдържа, защото аз се попитах дали мога да снимам клипче за TikTok. Трябваше на преводача да ме разбере. Езиковата бариера ни беше огромна, така че не си причиних повече информация. Гледах по менюто. Интересно, заслужава се да ги опитате. Питката се прави на момента, слага се яйце към нея, намазва се с сосове, тук се вижда как слагат и 3 парчета пилешко. Общо взето доста ми хареса. Вече след като приключих клипа и хапнах, се оказа, че не са никак малки, даже много ми остана и са много вкусни.